لو انا بين الكبر ودية ودية نيش ما فيش بتاع سكايب ولا بتاع فيديو ده ما فيش ده فيديو بتاع نيش ما هو بروجرام الكمبيوتر ودية لو انا Саша, тебя печатля. Е, побуди. Същия, абсолютно същия печат. Е, как пъж дръпката, бе? Той наплика, наплика. Пликовите еднакви ли са? Черно едно. Ема те всичките имат прозрачни прозорчета. Не всичките имат, много имат. Не отвътре. Да, трябва. От отвънка има един знак, една картинка черна нарисувана. Дали е същото? Да, значи трябва да видим, не може нищо да ни пише, нещо, че пише, трябва Криската вън да се обади. Като ти го лице, ще кажа Крис да го прочете на сердца. Да, да, приготвяваме една страна. По-късно пак ще звънна. Аз нощно не звънна, защото нали има и 2 часа разлика. Тук сега е 5:10, при вас е 7:10. А, ще го прочетем да видим какво. Ами, кода. Ми ние седяхме, пробудихме са... Колко, тънта 7 часа. В 1:30 излязохме от къщата. Направихме едно кръгче две там, върнахме в 4 часа, значи 3 часа ме нямало. И сега ядахме в 4 часа. И не би ли е студено? Тя е топла. Тя хова е много. Да. Иначе не е така студено. Крит попита, ако има домашни, да си ги пише. Сега. Да. Ти говори ли да кажеш на Данчето, че сме пристигнали? Щото ми беше тъмно. Да. Ами, колко си пак ще звъним да видим три писма аз към Криза да прочете. Защото той не разбира. Нека да прочете на нас, ни да знае ни какво е. Що ме от същия печат.